Днес сме в Airhop Бристъл. Нека ви покажа какво предлага, какви атракции има и дали според мен се заслужава да го посетите. Още отвън изглежда доста голям, така че хайде да влезнем и да го разгледаме. Още на входа се намират касите, откъдето може да си закупите билет. Ако предпочитате, билети могат да бъдат закупени предварително онлайн. Има и шкафчета, където може да оставите личните си вещи, докато децата си играят. Преди децата да започнат да скачат, всички гледат кратък инструктаж за безопасност. Добре е правилата да се спазват, защото някои от атракциите са доста високи и бързи. След като приключи инструктажът, вече е време да разгледаме всички атракции, които Airhop предлага. Една от първите атракции, които ни направиха впечатление, беше тази голяма червена парзалка. Изглежда доста висока и определено една от атракциите, които децата най-много харесаха. Следващата атракция са тези тунели с таймер. Целта е да преминете трасето възможно най-бързо и да подобрите времето си при следващия опит. А на финала можете веднага да видите за колко време сте преминали трасето. Тук децата могат да скачат на трамплините и да се опитват да оцелят мишените с меките топки. Това е една доста забавна атракция в парка. Тук мисля, че това е баскетбол. Децата трябва да скачат и да вкарат топката в коша. Тук вече виждаме цяла зона с трамплини, където децата могат просто да скачат и да се забавляват. Едно от любимите ми предизвикателства – двубой с меки цилиндри. Децата трябва да се опитат да съборят противника от платформата. Ето, че стигнахме и до една от най-интересните атракции в парка – зиплайна. След като децата бъдат обезопасени, могат да се спускат по трасето. Тази атракция се заплаща отделно и струва 10 паунда за 3 спускания. Тук сега ще ви покажа и няколко стаи за детски рождени дни. Всяка от тях е на различна тематика, така че рожденика може да си избере тази, която му харесва най-много. Ето, например, тази парти стая. В цената на билета са включени специални противоплъзгащи чорапи, които са задължителни за всички атракции. А ето тук има и парти стая с русалка. Ако детето ви харесва такава тематика, може да избере точно нея за рождения си ден. Тук можете да си вземете и нещо за хапване или напитка. Има и достатъчно място, където родителите могат спокойно да седнат, докато децата играят. Тук е менюто. Има всичко необходимо. Различни пици, хот-дог, картофи, детски менюта, топли и студени напитки, както и кафе за родителите. Така че няма нужда да излезете навън, ако решите да останете за няколко часа. Разбира се, няма как да минем и без клъши. Има различни вкусове, а това определено е любимото на повечето деца. Преди всяко спускане проверяват дали всичко е наред и обезопасяват всеки участник, едва след това започва самото спускане. По реакцията му бих казала, че това определено беше една от любимите му атракции. След първото спускане веднага поиска да се качи отново. Ако детето ви обича по-бързи и по-екстремни атракции, съм сигурна, че и на него много ще му хареса. Лично според мен това е атракцията, която най-много се заслужава да се пробва. За любителите на футбола има и малко игрище, където децата могат да поритат топка и да поиграят заедно. Тук има игра с цветни полета. Децата трябва да стъпват само на правилните цветове и да избягват червеното, защото ако го настъпят, изгарят. Както виждате, тук има наистина много различни атракции и занимания за децата на всяка възраст. А ако планирате да посещавате Airhop по-често,
Предлагат и лятна карта. С нея срещу 69,99 можете да посещавате парка неограничен брой пъти през цялото лято, което според мен е доста добра оферта.